Волейболът учи на спортсменство и колективизъм. Това демонстрираха млади състезатели от 4 столични клуба, които взеха участие в турнира "Още един ден за волейбол", организиран от Българска федерация волейбол по повод Високосния ден 29 февруари. Какво мислиш за турнира? Доста е хубав. Играхме с доста силни противници, така че не можахме да бием си изцяло наш проблем. Но мисля, че за следващия път ще бъдем достатъчно подготвени и ще ги бием. Тренировките са по-важни от мачета. Мачът да видим какво сме научили от тренировките. Надпреварата е част от кампанията One Day More for Volleyball на Европейската конфедерация, чиято цел е да популяризира любимия спорт и да покаже, че той е достъпен за всеки. Емоцията е много хубава, като когато играеш с приятели. И наистина, вътре просто чувствата са, дори не мога да ги опишам, много са хубави. В продължение на 7 часа 6 български отбора показаха умения и огромно желание в столичната зала Христо Ботев. Състезанието бе за момичета и момчета под 14 годишна възраст. Е истинско удоволствие да се играе срещу по-силен отбор, за да може да се покаже съревнование и винаги може да се обърнат нещата напълно наобратно. Беше много хубаво. С отбора с ССКА имаше много конкуренция между двата отбора и се получи много хубав мач. Регламентът включваше по 3 отбора във всеки пол. Те играха по системата всеки срещу всеки. Срещите се провеждаха в 2 гейма, като всеки спечелен носеше 1 точка. Турнири като този с какво са запомнящи се за теб? С многото приятелства, които правим тук. Като сме по-сплотени, ставаме по-силни и можем да играем по-добре и се отпускаме заедно, защото като един е притеснен и всички се притеснят. Колко време отделяш за волейбол през седмицата и само на тренировки ли или играеш и допълнително? Ходя, играя при баща ми цяла седмица. Ти май си най-малката в твоя отбор. Добре, и как ти помагат? Помагат ли ти останалите? Да, помагат ми. В турнира участие взеха отборите на Левски София, ЦСКА, Централен полицейски волейболен клуб и Академик Волей.